This represents freedom. It represents freedom from being stuck in a dark place in your head. And I just hope that we can help a lot of people find freedom. Днес е така с причина. Няма спор, че това е нещо, което няма да учите в училище. Със сигурност 95% от вашите родители ще отрекат и заклеймят тези вещества, но и 95% от вашите родители нито са чели за тях, нито са ги опитвали, нито знаят състава им. И нека да подчертая, този клип не е подстрекаване към употреба на каквито и да било субстанции. Тук просто ще си говорим с факти. Здрасти, брат! Приятели, ако харесвате моето видео съдържание, наградете прогреса ми с един абонамент. Камбанката пък ви гарантира, че моите клипове ще достигнат първи до вас. Това е начинът аз да продължа да се трудя за вашия кеф. А вашето последване на профила ми в Instagram stefan.popov.chefo ви гарантира ежеседмично и ежедневно изпростяване с класа, брат. Първи ще научавате всички битовизми от моя живот. Подкрепете растежа ми, ако харесвате това, което правя. Благодаря. Преди да съм започнал да говоря каквото и да било за тези вещества, подчертавам. Твърде вероятно е при тяхната употреба да се стигне до емоционални колебания. Може да се повърне, защото стомахът някой път трудно понася киселинността им. Всичко може да е бързо и интензивно. Загуба на контрол. Личността ви може да се промени така за дни, за месеци, за години, но това е така един незначителен факт. Какво толкова, бе? Също имам свой собствен опит с халюциногените и нямам търпение да ви разкажа какъв е той, но затова, разбира се, ще направя стария селски номер и ще ви кажа да изчакате до края на клипа. Не те е срам! А преди това, какво са халюциногените? Нека да започнем с най-основното. Какво са халюциногените или психеделиците? Това са група психотропни вещества, които чрез активиране на рецепторите за серотонин предизвикват халюцинации, най-общо казано. Но и тези вещества се ползват от дълбока древност. Нищо не е било чуждо на нашите праотци. Допуска се, че точно халюциногени са в основата на най-ранните религиозни представи. Множество древни култури са ги употребявали заради влиянието им върху психиката. Промяна на възприятие, чувства, мислене, усещания по тялото и, разбира се, представата за собственото ти аз. Могат да се открият както естествено в някои растения, така и да се синтезират в лаборатория. Те са квалифицирани като наркотик, който няма приета медицинска употреба и съответно са нелегални. Ама нали знаете, това, че нещо е ограничено от закона, не е непременно да е нещо лошо. Само няколко думи за днешния спонсор на клипа, защото приятелството си е приятелство, но халюциногените са с пари, нали? Surfshark VPN е един от водещите лидери в киберсигурността и има много информация в интернет, защо е супер важно ние да имаме Virtual Private Network. Това, което VPN прави, е да ти смени IP адреса и да те направи абсолютно непроследим в интернет пространството. Най-хитрите от вас си пускат по едно VPN-че, когато консумират сайтове за възрастни, знам аз. Но Surfshark VPN има и много други ползи. Глей сега как ще го продам. Едно, ставаш абсолютно непроследим за хакери. Това става с промяна на твоя IP адрес. Така браузърът ти получава информация, че е в съвършенно друга страна. Две, случвало ли се някога YouTube да ви изпише, че конкретният клип не е валиден и не е наличен във вашата страна? Пускаш Surfshark и само гледай как си гледаш клипа като пич. Три, ценова дискриминация. При покупката на самолетни билети някои авиокомпании понякога си позволяват изкуствено да надуват цените, особено ако влизаш от конкретна държава. Манипулация малко, нали? Много популярен факт, който вечно забравяме. С Surfshark може да ги финтираш и можеш да си избереш офертата, която от теб те кефи. Просто се логваш от друга страна и си ти. Едно от най-яките неща на Surfshark е, че си отваряш вратите за видеосъдържание, което по принцип не е налично в България, в платени платформи като Netflix. Като цъкнеш на екстеншъна в браузъра и си избереш която и да е друга страна, ще видиш, че след като рефрешнеш, цялото съдържание вече ще е друго. Кефти чужди филми, кефти сериали, всичко. А, и един профил може да го използваш на неограничен брой устройства. Много пъти, много години. Всички тези удоволствия маняци ще ви струват само евро 87 или 3,65 лева месечно с моя промокод ЧЕФ. Спестяваш и получаваш още 3 безплатни месеца. Айде още 10 лева в джоба. Линк е отдолу в описанието, играй на сигурно и вземи Surfshark VPN. Ай, чао! Две. Ефектите на халюциногените. Тук вече става интересно.
Ефектите на тези вещества не могат да се сравнят с абсолютно, на абсолютно нищо друго на света. И го казвам като човек с опит. Чувство на еуфория, замъглено зрение, отпуснатост, халюцинации и изкривени възприятия, неорганизирани мисли, бъркване, замаяност, липса на координация, очистено дишане, повишено кръвно налягане, повишена температура, повръщане, потение и втрисане, разширени зеници. Хайде ходим да духаме на дрегера! Не всичко това е гарантирано, но напълно възможно. Ако не сте спокойни и готови, имате други тревожности, абсолютно реален е шанса вие да бат-трипнете. Бат-трипът е супер популярен развой на събитията, ако си на непознато място, ако се чувстваш подсъзнателно застрашен, ако си също с непознати хора, ако ги смесиш с друга химия, алкохол, ако не си знаеш източника, ако ти самият не си готов за това. За да се пристъпи към употреба на психотропно вещество, трябва да се обърне внимание на два термина на английски. Set и setting. Под set се разбира твоето лично желание и отношение как искаш да влезеш в този трип, твоето емоционално състояние. Сетингът ти пък е физическата и социалната среда около теб и положително не мисля. Положително не мисля, че чалготека в студентски град или абитуренски бал е перфектният сетинг. Нещата трябва да са изключително контролирани, защото могат да излязат лесно извън контрол, ако решиш да се правиш на смелчага повече от нужното. Мъж взе LSD и падна в езеро в Дисниленд. Намерили го гол и объркан часове по-късно. Скрита камера в Чехия хвана мъж яко на LSD, който помислил, че е тигър. Това със сигурно звучи забавно и голям купон, ама не искам да ви цитирам и примери с масови кланета от халюциногени. Личностен фатален край също не е изключен. A man on LSD jumped to his death from an apartment building in downtown Milwaukee. It happened on Tuesday. The victim is identified as 22-year-old Justin Perez. И нека да е ясно, това не е шега работа. Това просто не е за подценяване. Не може като кележ да се радваш. О, тук сега ще хапна гъбки, ще се порадвам, ще ми е цветничко, ще ми е смешничко. Тези неща трябва да се уважават. Хората даже са измислили явлението и макродоузинг за максимално извличане на положителните ефекти на халюциногените, без непременно да си в най-големия филм ever. Микродоузингът или микродозировка е продължителната употреба на халюциногени на ежедневна база с приблизително 1/10 от количеството за нормален трип. Така избягваш халюцинациите, но получаваш много положителни ефекти. Креативност, изобретателност, повишено настроение, отпуснатост на мислите и други. Включително микродозингът се използва и за лечение. С микродозинг може да унищожиш своя зависимост към дадени вещества. Може да пребориш депресивни състояния, както и хроничен стрес. Не съветвам обаче хората да прибягват към това, ако все още те могат да се справят сами. Не може за всяко нещо да се прибягва до микродозинг и това да ти е патерицата. Няма как. А сега няколко думи за видовете халюциногени. Така, ако искате да трипнете, има няколко варианта да го направите. LSD, по-известен като киселина или ласкавото картон. Този картон е напоен с диетиламид на лизергинова киселина. Картончето си го слагаш на езика и го държиш за известен период от време. Ако други наркотици или вещества се мерят в грамове, от LSD ти трябва точно 0.00025 грама за пълния му ефект. LSD се използва за терапия. Много хора след употреба на това вещество разказват за преоткриване на смисъл, за чувство на свързване с природата, с света и така нататък. Повишен оптимизъм, отвореност, креативност, въображение присъстват седмици след употребата. LSD не е пристрастяващ и в пъти по-безопасен от останали синтетики. Няма риск от развитието на психоза или суицидални мисли. Изследванията на положителните ефекти обаче не са до такава степен доказани от така официалната наука, така че бих те посъветвал за сега да прочетеш по темата и да не бързаш с обаждането към дилъра, нали? Изолиран за първи път през 1938 година в Швейцария от Алберт Хофман, който се нарича бащата на халюциногените. Наркомана на наркоманите! Според Хофман за опоручаването на халюциногените определено сериозна роля имат и хипи движенията от 60-те години. Защото, нали знаете, хипитата освен на световен мир са наблягали така доста и на картон. Мисъл на Хофман гласи: мисля, че в човешката еволюция няма нищо по-важно от LSD. Той е инструментът за превръщането ни в това, което е трябвало да бъдем. Коментарите и разсъжденията оставям на вас. 2. DMT.
един от най-силните природни халюциногени, съдържа се в много растения, както и в организмите на животни. Химическата му структура е близка до тази на серотонина. Впрочем, молекули DMT се съдържат и в епифизата на мозъка, т.е. хората си го произвеждат и сами. Ефектите на DMT са сходни с тези на LSD, но може би малко по-силни. DMT-то най-често се пуши. Растенията, в които количеството му е голямо, се консумират директно като мезенце, така на вид на изсушени листа. Често се разпространява под формата на бледи или бледо-зелени кристали, добити от растение, съдържащи този алкалоид. Ако скоро употребя DMT, моите последователи в Instagram ще са първите, които ще разберат това, затова последвай Instagram профила на stefan.popov.chefo и следи всички сторита. Благодаря. Но това са важни неща все пак. 3. Айоласка. Айоласката е традиционна южноамериканска отвара, съдържаща в себе си DMT. Благодарение на другите вещества в отварата, DMT-то запазва своите свойства след като погълнеш течността. Предизвиква също силни ефекти, може да се достигне до тотално променяне в съзнанието с цел разкарване на всички негативни енергии. Това обаче не са халюцинациите при LSD и гъби, защото тук човек абсолютно осъзнава, че халюцинира и това го предпазва от така изперкване. И ако другите халюциногени дори да се използват за някакъв вид забавление, айоаската се използва за преработката на травматични спомени и достигане на вътрешен покой. Това е точно като да отидеш на психолог, шаман в Южна Америка. Честно ви казвам, на мен ми е мечта някой ден да изживея нещо такова. Айоаска също не развива толеранс, т.е. ти нямаш нужда от по-голямо количество, за да достигнеш до същите ефекти, както е например с алкохола, кокаина и така нататък. Съответно, трудно би развил зависимост, обаче диарията и повръщането дебнати за тъгала. Висока киселинност все пак. И стигаме до най-разпространения халюциноген в България. Гъбките. Така, тук подчертавам, не дейте да ходите в гората и да започвате да едете гъбки на случайен принцип, защото според мен това не е схема и най-много да се натровите. Казвам го за дебилите. Основният играч в гъбите тук се казва алкалоида псилоцибин. Когато се погълнат активното вещество псилоцибин, се превръща в псилоцин. Псилоцинът повишава активността на невротрансмитера серотонин, който е по-известен, както знаете, като хормона на щастието. Тук отново се наблюдава подобрено състояние на духа седмица след употребата. Те също имат потенциал за лечение на посттравматичен стрес, депресия и алкохолизъм. И гъбите са значително по-безопасни от всички други рекреационни субстанции. Тук може да ви гарантирам, че балоните в нощен клуб, тази уникална божа благодат между 5 и 8 лева, са в пъти по-изпиляващи, а пък са легални. Яко, а? Не съм ви призовал още, ама цъкнете така, ако може един лайк на видеото за малко самочувствие на влогъра, нали? Дали успешните хора използват халюциногени? Вижте. Пол Маккартни казва в едно интервю. Have you taken LSD? От контекста на интервюто се разбира, че този господин не съжалява. Джак Никълсън също е в този отбор. Поред мемуарите на Никълсън, LSD било изосновно преживяване за актьора. То било животопроменящо. Той вярвал, че след като го взел за първи път, видял лицето на Господ. Този може и да е прекалил. Дори още да отричате тази информация, която чувате, според мен може да се доверите на двама наши съвременници, влезли в историята. Бил Гейтс и Стив Джобс. Гейтс споделя за Джобс в едно интервю. You know, Steve was kind of crazy in a certain way, and I was kind of crazy in a certain way. Well, as I said, I think Steve and I were in our own different ways, not the same way, so I didn't take as much acid as he did. Така, значи Бил Гейтс, освен да чипира хората, вече е наркоман. Браво! И сега няма как да не ви разкажа и за моя опит. Имам 3 употреби на халюциногени в живота си. LSD, стрити гъби и гъби на малко така по-големи парчета, които трябваше и да тъвча. Подчертавам, нито веднъж не съм го направил просто за да се кискам. Винаги съм го правил заради вътрешни търсения, собствени лични страхове и себеосъзнаване. Наред с забавленията, с рязката смяна на настроенията, понеже
аз лично поне в една секунда съм можел да сменя може би 5 или 6 емоции. Това е брутална въртележка. Просто си тотално на емоционалния ролер костър. Наред с всички промени в усещанията за време и пространство при тези вещества, е твърде вероятно ти да изпиташ едно изключително ценно нещо, наречено Ego Death. Смърт на егото. И това е супер важно. Осъзнаваш, че няма чак толкова голямо значение през цялото време за цялата вселена твоя личностен аз. Особено в този свят, в който всеки дърпа към себе си с всичките себични присъствия на аз. С този егоизъм в интернет, на музикалната сцена, при политиците, ако щеш. Халюциногените могат да ти покажат, че няма такова нещо като аз. Това е направо като някаква илюзия. Всички сме просто някакви индивиди там и е толкова полезно. Ти буквално можеш да се видиш отгоре, бе, човек. Не мога да го обясня. И особено ако си се фиксирал преди трипа в някакъв дребен или незначителен проблем по време на пътуването, просто ти осъзнаваш колко е незначително, нищожно, малко всичко. Халюциногените ми напомниха включително, че не трябва да се вземаш чак толкова на сериозно. Второто нещо, което усетих, аз ви го казах, обаче пак ще го повторя, изключително бърза смяна на чувства. И със сигурност алкохолът и другите опиати могат само да ни замъглят съзнанието. Тук се получава точно обратното. Третото нещо, което изпитах, е абсолютната липса на ориентир в пространството. Примерно спомням си първия път, бъркам си в устата, имам чувството, че буквално се едно правя и такава въздуха. Пипам си вътре непцето, имам чувство, че е така, шавам във въздуха с пръст. Сядам на нормален стол, не щупен стол, стола е на 90 градуса, правъгъл с земята, аз имам чувство, че съм на 45, е така. Айде сега малко да ви дам и жълта информация. Единия път, когато бях на халюциногени, бях конкретно на LSD с един трезвен пич, който ме наглеждаше и не знам защо бях избрал за изключително подходяща локация НДК. Тогава никакъв сетинг не бях спазил, честно. Хората, братче, като вземаме хваща, се сториха толкова криви, толкова светещи, смешни, смазани. Не ви съветвам да използвате тези вещества посред бял ден с трезви хора. Ти ще изглеждаш нормално и много хора няма да разберат какво ви е, обаче вътре в съзнанието ви ще бушува тотална буря. И последен съвет. Имам известни резерви към употребата на халюциногени и правенето на секс. При мен поне бялата стена пред мен беше пъти по-интересна от партньора. Тогава сексът беше най-неинтересното нещо на земята, защото много по-големи и велики неща и връзки се случват в съзнанието ти точно в този момент. И хич ли ти е до нещо толкова скучно като вагина, брат? Стига ме! Та така, брати и сестри, нека обобщя. Халюциногените могат да се използват за развитие на мозъчния потенциал. Те правят мозъците ни да работят на 300%. За целта обаче трябва да подхождаш умно, образовано и запознато. Не като мен на НДК. Халюциногените не водят до пристрасяване, обаче неправомерната и неадекватна тяхна употреба може да доведе до много по-сериозни неща и проблеми. И пак казвам, не призовавам към нищо, призовавам ви да четете и да се информирате. И ако правите нещо, да го правите запознато и умно. Не като келеши, а като откриватели. Ако този клип ви е харесал, приятели, цъкнете един subscribe на канала Чефо и задължително една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача нов клип, брат. Това е начинът да подкрепите моя прогрес и клипове като този. Последвайте ме, разбира се, и в социалните мрежи, за да сте винаги наясно с моето ежедневие. Facebook страницата Чефо и Instagram stefan.popov.chefo. И ето тук можете да видите предишните ми клипове. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Мерси. Уй-ла-ла-ла, защо така? Не съм раси. Защо така? Уй-ла-ла-ла-ла, о, не. Аз съм артист.